Прогнозата за времето достига до вас с любезното съдействие на Метео ТВ. Сутринта ще бъде слънчево, през деня ще се заоблачава, като повече ще бъдат облаците над западните райони. Късно след обед, в района на Видин и над западна Стара планина ще превали. Вятърът ще бъде умерен от запад със скорост до 40 км в час, а по планините засилен от запад. На Добруджа ще има разкъсани облаци, след обед времето ще бъде облачно. Събота ще има повече облаци и по поречието на река Дунав ще превали дъжд. В неделя ще захладнее, ще превалява дъжд по-интензивно в западните и в южните райони. По планините на 2000 метра височина ще превали сняг. В понеделник валежите ще спират, времето слабо ще се затопля. Метео ТВ, винаги информирани и подготвени за капризите на времето.